Много ми се спи. Малко съм станала и свърнах веднага влог. Ще се спа права. Днес започваме много ударно просто. С 2 часа и половина пътуване. Вчера станах и има още около час. Съжалявам за това как изглежда. Нека да игнорираме. Ще отида да поспя в нас за около половин-1 час. След като съм вече в Карлово и заминавам за училището. Това означава, че ви чакат още много яки влогове от мен. Тъй, че гледайте, харесайте видеото, следвайте ме, за да виждате още и още много яки клипове. Включвам се пак, защото ми е много скучно. И истерия съм. Очите са ми като на вампир червени. Черни, искам да кажа. Много ми се спи. Тук, както се вижда, починах да си мисля за някакви мои неща и също така колко всъщност е красива България и колко хубави кътчета има, които даже не знаем, че съществуват. Честно да ви кажа, понякога израза да хванеш гората, мисля, че е доста добър вариант. И колко много красиви места можеш да видиш, когато хванеш гората, наистина. Надявам се това, което правя, да ви хареса. Ако е така, ще се радвам да харесате клипа. Най-накрая съм в общака. Мязам на пребита патка, както и да е. Какво сравнение само дадох. Да, сега ще си почина малко. А вие продължавайте да гледате клипа. Мастер шеф. Учете се. Много хубави резничета правиш. Харесват ми. Как е на столчето? Много хубаво столче, нали? Такова в общака никога не съм виждала. Когато през трябва да спечете малко или много. Ами аз имам предложение за минаване. Така че други ден пътувам за там. Много бързо говори. И той е един такъв елегантен глас. Не може всеки да го има. Разбирате ли, това е Милано ми го купува, разбираш? Къде си ти, къде съм аз? Той в Кърджали имаме Милано, ама. Ние баем сега на спагетите да станат хубави, нали така?
Виж, имаш работа, аз имам да снимам. Тя просто да красе там от страни, пък тя да глачи. Ето, гледай. А ти да имаш? Точно. Чакай. Студентите били бедни. Какво ще кажеш по този въпрос? Аз, понеже не съм от Атака, мога да потвърдя по моите видео, че студентите изобщо не са бедни. Изобщо, гледай как е. Не е постно спагети, това е гъбки работи, гледай как. Италиано ви. Много ми хареса, личи си. Тук става някакъв спор. Моля ви, не се биете, не дейте милото гълъбче. Тук се извинява, че не може да Не го приемам. Е, така ми. Ми амор. Я удари. Тупни малко. Тупни. Айде. Чашките ти? Само една вика да взема, а? Ама аз мислих, че отгоре си изкарват, а отдолу си взема. Добре, че си руса. Да. Извинявам се. Пак не мога да я изкарам. Кой път? Знаем, че си руса, по принцип. Много ми треперят ръцете и на мене малка му. Ага. Сега трябва да служа пип. Цензура. Значи, Това игра ли е? да. Това са експлодиращи котите, това са с карти. Значи сега ще играем дженга, хора. Да. Вижте колко сме добри. Гледай как е нареди набързо. Гледай как е. Знаеш ли за това първа си ти? Ама чакай сега. От третия ред. Е, тук надолу. Ама кое да си избера? Сега да е. Като го пипна, трябва да го извадя, нали? Да. Не може да спрашаш. Ужас. Не ще падне. Давай. Колко деликатен момент. Направо не дишай. Взех това. Това го заснех. Това беше много добро. Да. Да видим колко сме русията на 10. Сигурно 110. Чакайте сега. Това е много... изпърво... Yes, come on, baby. Нека да бъдем кринич. Деликате. Хайде, Ели. Това беше твърде хубаво. Какво мислите за нашите ходове, сели? Мозъчната ми дейност в действие. Много опасно. Ми амор. Чакай, аз ще стана. Иди да падаш. Чак на ви да кажа, ти ще дойде при мен. Какво да гледаш от тук, да не е по-хубаво ли? Падна да. Ма как излиза толкова лесно? При мен не се получава. Тя просто тук манифестира нещо. В твоя късмет, ама всеки път, абсолютно всеки път. Защо избираш най-трудното, не знам. Просто един път си. Аз не знам кое е лесното. Толкова за някой, знаеш ли? Виж какви моменти само заснемам, после що да не го снимам. Те са супер деликатни тези моменти. Кола днес или при мен ще падне. Май ще е при мен. Сърби на крака. Много ми харесва колата, как се получава просто. Печели или изгуби? Това значи губене. Знаете ли защо? Това няма мърдане. Вече го пипна. Да, знам. Пробвай от другата страна. И да пробвам от другата страна. Как му избереш най-тъпото? И аз това си викам. Руса съм. Не, май. Тук спира този клип. Продължаваме ние, но ще видите утре още по-яки моменти.